Здравейте! Аз съм Никола от Smart Cargo и в това видео ще ви обясня за метода за доставка DDP. По-точно Delivery Duty Paid. Също така може да го срещнете като Rail Door to Door, защото най-често се прави с влак, правят го също и с самолет. Това е най-често срещания метод за доставка, който доставчиците в Alibaba предлагат, защото клиента получава стоката си, митнически освободена, до адрес. Всичко това звучи супер, но има някои недостатъци. Например, че за да се организира такава DDP доставка, е нужно доставчика в Китай да изпрати стоките до приемаща фирма в Европа. Тази приемаща фирма декларира стоките много ниско, под реалната стойност, дори не ги декларира с каквото са реално, ами пише най-ефтиното възможно, плащат много ниски мита и ДДС-та, по този начин и правят по-добра цена. Това е добре, ако сте физическо лице, поръчвате веднъж годишно нещо или дори веднъж на повече време и просто искате да пристигне до врата, стоката е неангажираща, нещо малко е, струва под $1000 и няма да ви е чак такъв проблем, ако пратката бъде изгубена, защото истината е, че DDP метода в момента отнема горе-долу 40-45 дни, дори 50. Alibaba иншуранса, който се сключва като контракт с доставчика, изтича на 35 дни, ако той не го екстендне, което значи, че вие дори не сте защитени за тази пратка, за този период от време, в който е доставката ви. Друг минус е, че нямате абсолютно никакво проследяване къде се намира пратката. Примерно, с морски транспорт, минимум ние знаем на кое пристанище е кораба, има си сателит, гледаме къде се намира, какво се случва, как се случва в момента и времената са малко несигурни, винаги е хубаво човек да знае къде се намира товара му, както нали, с ситуацията в Червено море. В момента ние сме спокойни, защото виждаме корабите на радара, че се движат и всичко е окей по план. Докато с влак нямате тази възможност. Това, което аз препоръчвам на нашите клиенти е, ако искат да поръчат нещо малко, за малка сума, могат да използват DDP, защото дори нещо да се случи, няма да е чак такъв проблем. Много рядко се случват проблеми в крайна сметка и ще получат продукта си на по-евтина крайна цена. Но, ако искате да знаете къде се намира вашия продукт, да имате документ за този продукт, просто трябва да използвате нормалния начин за доставка чрез морски, въздушен транспорт, който ние можем да ви организираме. Друг проблем, който всъщност е най-същественият проблем, той се явява за юридическите лица, не толкова за физическите лица, е документацията по пратката. Давам пример, когато правите DDP, всъщност вие нямате реален документ за обмитена стока. Вие нямате, никой не е платил ДДС-то и митническите такси на тази стока. Вие правите едно плащане към Alibaba, но то само по себе си не означава абсолютно нищо. Ако искате да имате документи за тази пратка, вие трябва да внесете по нормалния ред стоките, т.е. те да минат митническо освобождаване, да си платите митническите такси, ДДС и така нататък. Или да използвате нашата услуга, тогава ние правим всичко това за вас. Вие получавате от нас директно фактура, която описва стоките ви, транспортните разходи, има си ДДС, абсолютно всичко както трябва. Това е накратко, което мога да кажа за Delivery Duty Paid DDP метод, Door to Door. Просто трябва да се внимава. Също така има и много доставчици на DDP, които сега започват, не ги интересува, ако изгубят пратката, просто ще оставят така нещата, няма да си поемат щетите, които са нанесли финансово на клиентите си. Моят съвет е просто според случая. Ако внасяте един път годишно, само едно нещо малко, нещо ефтино, няма проблем, използвайте DDP. Ако внасяте скъпа стока над $1000, просто аз не бих рискувал да внеса нещо струващо над $1000 с този метод и да не знам къде се намира, какво ще стане, да нямам документ за него и така нататък. Благодаря ви за вниманието.